Българ, Негово Величество цар Борис III, нашият любим цар-обединител, след кратко и мъчително боледуване, днес, 28 август 1843 година, в 16 часа и 22 минути предаде Богодух в двореца София, обкръжен от царското семейство. Неизмерима е загубата за България. Неизмерима е скръбта на целокупният български народ. Неизмерима е и признателността му към неговият любим, незабравим и велик цар-обединител. Всички българи имаме свещения дълг да следваме неотклонно неговият завет, да бъдем единни и сплотени и да работим всеотдайно за напредъка и благоденствието на обединена България. Нека вечна да бъде паметта. На 14 и 15 август 1943 г. цар Борис III е на среща с Хитлер в Германия. След завръщането си царят споделя с Страшимир Добрович следното: след страхотна борба, ръцете ми са развързани. 1918 година няма да се повтори. Ден след прибирането си в София, царя заминава за Рила, където изкачва връх Мусала, отдава се на преходи в планината и лов. Поради неблагоприятното развитие на военните действия за Оста, през лятото на 1943 г. цар Борис III търси варианти за излизане на България от войната. Една от мерките, които той предприема в тази насока, са започналите военни маневри край София. На 23 август, на път към София, според свидетелство на Станислав Балан, цар Борис III се отбива на посещение в посолството на Съветския съюз. Вероятно, посещението е било свързано с плановете на царя за излизане от войната, тъй като СССР е единствената страна от лагера на съюзниците, която поддържа дипломатически отношения с България по време на войната. На същата вечер здравословното състояние на царя се влошава. Той получава остри спазми и губи съзнание. Диагнозата е сърдечен инфаркт, вследствие на който се е развила двойна пневмония с отток на белите дробове и мозъка. Цар Борис III умира в късния следобед на 28 август 1943 г. Дали смъртта на българския цар е естествена или е причинена умишлено? Кой има интерес от нея? В следващите минути ще опитаме да хвърлим светлина около тези и други спорни въпроси. По всичко изглежда, че цар Борис III е станал жертва на отравяне. Лекарите, които са извършили аутопсията, както българските, така и медиците от Германия, са стигнали до извода, че той е починал от бавно действаща отрова от Азия, която поразява сърцето. Конкретно име на отровата в архивите не се споменава. В папките, които успях да проуча във Външно министерство в Берлин, се посочва само, че това е била бавна отрова от азиатски произход и че тя е подействала на сърцето на царя. Зайц познавах много добре, защото той след войната отиде да живее в Испания. Тъй, че го виждахме и преди се разболее баща ми, те се познаваха от Берлин. Баща ми беше ходил при него, тъй, че имаше една връзка с него. И аз един ден отидох в кабинета, седнах и му казах: професоре, кажете ми. И той ми каза: вижте, версията за кислорода е вятър. Извинявайте, израза. Защото няма една отрова, която човек може да диша с кислорода, която 2 седмици по-късно ще го отрови. Това не съществуваше. Значи тази версия отпада. Карл Брандт, той е личният лекар на Хитлер. Той употребява отрова с закъснение. Той има възможност в лагерите на смъртта да прави опити с тази отрова. И според моето мнение, той маже отровата или на чашата, или на чинията на Борис и той остава още 2 дена в парлогата на вълка. Защо остава? Ако може, например, ако маже голема доза, той взима под предвид теглото на царя. Ако маже голема доза, отровата веднага ще действа
И тогава ще бъде явно, че Борис е отровен в щаба на Хитлер. Хитлер не иска цар Борис да почине в Германия. Той иска да почине в България и да се види като естествена смърт. Съветския съюз, който имаше въпрос с български език, файда от тази работа. Нали? Да премахнат баща ми, 1 година по-късно беха тук. С помощта, разбира се, на нашите комунисти, които веднага пристигнаха от Москва. Или кой друг? Не ли ти забравят, че съветското посолство беше, нали, стена до стена до двореца. Политически убийства и отрови са съществували от край време. Това не е едно откритие. Баща ми се разхождаше без охрана. Ядеше си сам. Изобщо не го беше страх от нищо. Защо им е трябвало на нацистите да отравят Борис, когато Хитлер просто е могъл да го задържи в плен в Германия? Могло е той да бъде интерниран, точно както са постъпили с унгарския престолонаследник Хорти. Но да се създаде още повече нестабилност на Балканите не е било немски интерес. Ужасно трудно е да се отговори дали това е заговор от собствените редици, т.е. с български участници, или фактически някой от съюзническите държави е стояла зад това.